César, the most famous place in Brazil. Wonderful supermarket. See the people so happy. Wonderful, wonderful. Да, бе, вярно бе. Ето, невероятно. Проститутките са един път. Секс на живо в ляво, ковчези в дясно. И тази бяда кора. Кой ли е построил? Не е бразилец 100%. А то като си отвън изглежда добре, бат. Като си в рейсът. Като го гледаш през стъклото е добре. Какво правят клипови?